за тази свиня неща да говоря. Прелитат самолети, шведски самолети постоянно над Стокхолм, и то не по един, и по два-три. Аз мисля, че те се мобилизират в момента и много хора са получили картички за Трета световна война. Това изобщо не е. Даже вчера ми се обадиха, казаха Едмонта, вика, получихме някакви картички, ти получили за война нещо. Викам не. Нали, да се готвим. Ето това е, нали, че ние гледаме, както казва Дон Еди, за гифто и мифто и както казва, той се превърне в една шепа, там ще ги гледаш просто на картинка, даже и това ще спрат, даже и всичко. Нашия парламент в момента, той не ги обсъжда тези неща, той обсъжда да приемат бюджета, да се раздели, да се това е ясно, тази картинка железари, бутици, България е ясно. Цялата ни държава е така. То е ясно, че нямаме в България, нямаме уважение към персонално усреща, независимо дали ще бъде с вратовръзка или ще бъде с ръкавели на джупон и така нататък, той го знае мочи. Тук става въпроса, че всеки момент може да избухне Трета световна война. Това е. Добре, държавите в Европа това много добре го знаят. Нашата държава го знае. Ето това е въпроса, защото ти гледаш в TikTok, Facebook, гледаш хора, които се карат за гифтове, те не ги интересуват. Аз не го гледам, аз съм вече отдалечен от TikTok-а. Защото простотията в TikTok аз не мога да я спра. Качали с 50 абдала на един лайф и са започнали да се псуват. Ама то само това не остана, бе. То няма един с един. На Дон Еди вчера му звъннах. Нещо сме се нагрубили по телефона. Обсъждахме някакви неща. Рационални работи. Ама те искат си да се бият, да се правят на нинджи. Те всичките са такива. Ама и то само в България. Я влезти в другите лайфове да ти за какво стана въпрос. Добре, айде да сменим лекичко към... Добре, Трета световна война. Какво правим в момента, ако изведнъж се обявят по всички телевизии по света, че Третата световна война е готова? Ето да се подготвим. Въпросът ми е, ние, хората, подготвени сме и как ще реагираме на това нещо? Едмон Дантес, никой не е подготвен за Трета световна война и другото, което мога да ти кажа е, че в разлика с Европейския съюз, разликата, която е в Америка и така нататък, аз не можа да разбера защо те в Европейския съюз, държавите, не дигнаха в момента вой и да кажат, чакай бе, какво прави то Зеленски? Защо гърми? Защо с дълбочина в Русия започва да гърми? Защо? Аз ще ти кажа защо. Преди много години, после Дон Еди, нали, защото аз пък уважавам страшно много неговото мнение. Защото същия човек преди много години, когато аз лично излизахме там и на протест да не се бомбардира братска Югославия тогава, същия този човек, без натовска конвенция, без никакво разрешение, той нареди самият Байден, който изпълняваше тогава тази функция там в Пентагона, без натовска конвенция, без нищо, той заповяда да се бомбардира Югославия. Години по-късно на лице е абсолютно това събитие да се случи повторно дежаво. Да нападнат без натовска конвенция. Първо, нали Тръмп вече е президент? Не беше, казвам преди години, ти си бил малко момче, са бутали в количка по София. Там. Да, това ми е ясно, да. Но ние пък ядохме бой в София, когато ходихме там, точно където беше военният театър на жълти павета, там ни биха и ни разпръснаха, защото ние протестирахме, по-големите го знаят, аз тогава бях в София, ни разпръснаха именно защото ни дадохме, не искахме, бяхме против да се бомбардира Югославия. Да се даде въздушен коридор за нанасяне на удари над Югославия. Над Югославия. И ето по погрешка с така точност, така прецизно учиха няколко къщи в България
Нали, американците и той всичко беше заглушено. Нали, за погрешното бомбардиране на Тръмп. Мисля, че Тръмп беше, или кой беше близко до границата на долна Калотина. Ниш. Моля? Ниш, мисля. Не, Ниш. В България бомбардираха 2-3 къщи. Димитровград. Не, това е в Сърбия. Говорим ти, в България бомбардираха също по времето на същия този Байден, който даде без натовска конвенция и разрешение да се бомбардира Югославия тогава. И сега са на лице пак същите му деяния, коварни деяния, и виждате ли, той не е знаел. Това е по-тревожното, че ние, българите, сме единствената нация, която винаги сме чакали някой наготово да дойде да ни освободи. И понеже сега знаят какво ще се случи след управлението, след като встъпи в длъжност самия Доналд Тръмп, това ще дойде коренна промяна за целия свят. Светът няма да говори за войни. Знаете, и двамата знаете отлично, че като няма война в света, няма пари за щатите. Всяка една война са милиарди. И точно това иска да направи, да унищожи Тръмп, да примахне ФБР, ЦРУ и целият Пентагон, да ги разформирова. В град Баня падна бомбата точно така, отдолу казват. Затова ти казвам, нали, това е по-тревожното, защото ние, седейки и говорейки в този момент, ние не знаем какво може да се случи. Ето това е. И тогава всички нашите мечти, всички наши бъдещи проекти и заминаваме. Благодаря много.